Сега ще ви споделя един от най-големите ми трикове за повече енергия и продуктивност през деня. А това именно е магията на вървенето. Точно така, вървенето е едно от най-хубавите и уникални неща, които можем да правим не само за своето тяло, а и за своя мозък. Над 10 000 крачки на ден правят чудеса, по мое мнение. И ако не го правим, често може да ни се вярва. Аз по едно време бях спрял да вървя толкова много и неусетно започнах да се чувствам по-зле и с по-ниска енергия. Опитвах да подобря това с разни добавки и биохакове, но всъщност когато започнах отново да вървя по 10-15 хиляди крачки средно на ден, и енергията ми се повиши, и остротата на мозъка ми и цялата ми умствена продуктивност рязко скочиха. Доста мои приятели и познати са ми докладвали абсолютно същото и наистина, ако някой се оплаква от ниска енергия, отпадналост и върви под 10 000 крачки